Заплахи заради публикации. Защо журналистът Мохамед Халаф се притеснява за своето здраве и за здравето на семейството си? Той е тук при нас като първи гост в днешното издание на Неделята на Нова, за да ни каже това и да се опитаме да открием причината за тези заплахи, които, меко казано, не знам какво е вашето мнение, не са нормални за 21 век и за европейска държава, каквато претендира да бъде България. Добре дошъл. Добър се забарвам. Да започнем от това. Преди няколко дни стана ясно през една публикация твоя от Фейсбук, че си получил заплахи. Оказа се, че не са единичен случай, са няколко последователни. За какво става въпрос? Да, наистина. Отдавна, може би вече 20 години, откакто започна войната в Ирак и започнах да коментирам процесите в Близкия изток по различните медии, заплахите отправени от различни страни. И някои от хора, които свързани с различни партии, български партии, други заплахи свързани с политици, пак български, но най-големите и така неоправдани такива заплахи са от арабската общност в България, защото те считат, че аз допоставам арабските държави, арабските общества. Според мен такива хора избягват от техните държави, защото протестират срещу диктатурите, които управляват вече десетилетия тези държави, избягат от войните, които са причинени от такива диктатори. И като идват в държавите, членки на Европейския съюз, включително и България, те започват да се чувстват така по-голяма принадлежност към такива общества, идват оттам обременени с господин това. Господин Халаф, това напомня на така наречения стокхолмски синдром. Бягаш от един диктатор, озовавайки се обаче в корено различна като устой цивилизация, ти се превръщаш в негов защитник. Това е проблема фактически в момента не само на арабската общност. Дали е тези са в България, дали в Германия. Има много такива като мене, които се отличават с техните експертни анализи, са преподаватели в университети, в Германия, в Англия, в други европейски държави. Също имат такива... Имена ще кажем. Даже до такава степен, че правителствата в тези държави осигуряват такава защита и охрана постоянна на тях. Няма да влизам в подробностите, но аз по принцип ви казвам, аз не се страхувам от такива заплахи. Какви са заплахите? Кажете за нашите зрители, пък и на мен ми е интересно, с какво ви заплашват? Вие сте български гражданин, живеете тук. Аз съм български гражданин, имам голямо семейство, имам две деца, имам 5 внука, всички са български граждани, но тези хора трябва да знаят, че България, българските институции няма да толерират не само разправа с един човек, който мисли различно от тях, но няма да толерира също такива заплахи, защото... Не ми казахте с какво ви заплашват обаче? Ами заплашват ми с разправа по различни побоища, да внимава като излиза, но имаше една по-страшна заплаха. Слушам ви. Когато беше преди няколко години, което бяха дали голяма сума на един от криминалния контингент, арабският криминален контингент, за да посяга към мен. И фактически този човек дойде да ми се обещава това, защото той щял да напуска България и ми предупреждаваше тогава, че други няма да пренебрегва такава сума. И аз тогава се обърнах към българските институции. Това го знаеха тогавашните, дори министъра на вътрешните работи, външния министър, тъй като аз бях акредитиран кореспондент към външно министерство. И тогава имаше разследване. Фактически тези хора считат, че те живеят в един измислен свят, че те могат да направят така, че техните ценности да
да бъдат валидни в една демократична държава, която осигурява изразяването на, на свободно на мнението си и на човешките права. Господин Халаф, обаче вие споменахте, не съм го пропуснал и това, и стигаме до там, че сте имал заплахи от български политици. От български партии, пряко или през посредници. Хайде да се опитаме да говорим малко конкретно. Аз не искам да се връщам в... На това този... нарушава устоите на демократичността. Да, аз не искам да се върна назад в годините, защото това беше, това период беше един от най-тежките в живота ми, защото наистина беше такава заплаха изправена срещу мене за едно изявявана по телевизии, по медии, където разкрих една афера и фактически аз лично не бях направил тогава, освен да показвам на българското общество, че има публикация във Франция Прес, в България не бяха обърнали внимание за нея и оттам става такава навалица в политическия смисъл. И тогава... Към кой диапазон, понеже усещам, че няма да назовете лидери партийни или партии, или бъркам, и ако е така, към кой политически диапазон принадлежат от това, но пак казвам, това е, аз тази страница съм сложен назад. Това съм го изчистил от моя живот. Така иначе, тогава българските институции направиха така, ми защитиха много други лидери на партии, които разбраха това, ми защитиха. И аз благодаря на всички, които взяха страната на свободата на словото. Но, вижте, трябва да се... и вие си страдате от такова нещо. Всички и български журналисти страдат от такива. Аз съм български гражданин. Имам същите права, както вашите и както на другите. Аз съм придържал във всичките ми изяви медийни на това да бъда обективен. Няма да... не взимам страна на срещу други. Аз просто казвам каква е ситуацията. И така правя и с моите студенти в два факултета в Софийския университет. Даже имам посещаемост на моите лекции много повече от други. Очевидно обаче представители на тези организации арабски не са на това мнение, след като има заплахи. Последната причина да бъдете заплашван е позицията ви, статиите ви, анализите ви за бруталния конфликт в ивицата Газа между Израел и палестинската автономия. Сега, за да ни остане време и за това, какво се случи през последните 11 дни? Защото видяхме как напрежението ескалира изключително рязко, изключително бързо. То е характерно, между другото, за този регион. Но ми се струва, че световните лидери за пореден път гледат от първия ред цялата тази препирня, завършила с стотици жертви, без да предприемат адекватните мерки. Нямаше простор или инструмент да приемат нещо, защото нещата бяха излязали от релсите, както се казва. Но то така е последните десетилетия. Ако не сме и така ще продължава още световна общност. И така ще продължава още десетилетия. Защото има конфликти в Близкия изток, който първо свързани с различни такива организации, въоръжени групи, които свързани с регионални сили. Тези регионални сили имат различните програми, различните такива политики. И за да осъществяват техните политики, те не участват директно в такива регионални световни конфликти, а пускат такива организации. И ще ви дам пример. Исламски джихад, Хамас, те получават оръжие и получават финансиране, и то в милиони, от Иран. В същото време Хизбулах в Ливан получава от същата тази държава годишно около 700 милиона долара с оръжие, с финансиране на дейностите на Хизбулах. Това обаче не е част от официалната политика в Техеран, нали така? Това е официалната политика на Иран. Иран от войната между Ирак и Иран,
която продължи 8 години, 80-те години, Иран вече няма и навлиза в директни войни. Използва такива организации да спраща послание. В случая с, ако искаме да говорим, Хамас и Израел, в този случай, този случай е свързан с това, че в Виена има преговори за връщането на Съединените щати в атомното споразумение. Иран по този начин праща много послания към Европейския съюз и към Съединените щати. Ключовите намира в близост тук в нашата ръце. Тоест, разбираме обаче тази геополитика в човешките животи, които поредния конфликт от нея. Ще ви дам една статистика и тя е над 4000 ракети изстреляни към Израел от страна. 4500. Благодаря ви за уточнението. Там са убити около 12-тина души, има ранени 300. От обратната страна на границата обаче, и тук арабските общества казват, това е репресия срещу едно население, което е много по-ниско технологично, има 230 жертви. Сред тях 60 деца, забележете, и 1900 палестинци ранени. Ето, сребрихме в човешки животи това. И 70 хиляди загубили домовете си. Разрушени домовете си. Това са хора, които ще останат без домове и без препитания. Но защо? Защо? Причината не само в Израел. Конфликтът започва имотен. Спорови между палестински граждани на Израел. Това са израелски граждани. Имат израелски права. Има седалища там, които решават тези спорови. Това ли беше причина за разбирците в Шейк Джара? Това причината беше, той започва в Яфа, Ака и в другите, тръгна и се стигна до Източен Ерусалим в един квартал, се казва Шейк Джара. Там вече имаше съблъсъци. Хамас се намеси в този спор и даде 48 часа ултиматум на Нетаняху да спира процесите за вземане на тези къщи, но аз тук трябва да отварям скопия. Израел също провежда политика на юдизацията на Иерусалим, който противоречи на международното право. Тези хора, тези къщи са техни. Може да ги извадиш и да ги хвърлиш на улицата. Но това не е работата на Хамас. Това е работата на институциите в Израел, защото те са граждани на Израел. В същото време не може един министър-председател като Нетаняху да приеме да си подчини на заповед от Хамас. В рамките на 40 часа те започват да сипят върху него ракети. Това е ясно. Израел смята Хамас за терористична организация. Израел, както Съединените американски щати, с терористи не преговаря. И Европейския съюз. Един много интересен нюанс, защото и времето ни е на приключване. Израел извърши бомбардировки върху метролинията в ивицата Газа. Какво се крие за това? Просто поразяване на една инфраструктура или нещо повече? Вижте, Израел бомбардира откъдето си идва източник и където идват ракетите. Ракетите на Хамас и Исламски джихад в болници, в джамии, в тези кули и навсякъде имат щабове. Значи, Хамас в тези рамките на тези години, и това не е за първи път, това го знае целият свят. Заградили се вътре мрежа от такива тунели, така се наричат метро. Бомбоубежища, тайни това не, тайни няма да метрото. Го... Това ли да, ви казвам? Точно така. Това не мислете, че нещо малко. Това голямо, грандиозни такива тунели, които складови на оръжие. Скривалищата на тези лидери на Хамас и техните бойци и на исламски джихад. Оттам схвърлят ракети. Заближете какво направи израелската армия в третия ден на тази операция. Тези генерали се обещиха на Reuters, Financial Times и на New York Times, че след минути ще има такава сухопътна операция, която ще влиза в Газа. Веднага всичките тези медии започнаха да пращат, излезоха в Twitter, в техните Хамас. Когато техните лидери, военните лидери,
осъзнаха, че ще има такава военна операция, веднага излязоха от тунелите, за да може да посрещнат тези танковите. Това беше един капан. В 160 самолета започнаха да веднага отбелязаха и започнаха да ликвидират. От тези 300 да. От тези 300 км, които има, даже и повече, финала, господин, само 100 км от тези тунели бяха ликвидирани. Благодаря ви за този разговор. За жалост, вие казахте още в началото, примирието ще е временно, конфликтът ще продължи. Ние ще имаме поводи за срещи с вас. Надявам се, между тях заплахите за живота на семейството. Това не ми е интересува. Благодаря ви. Интересува ми защитата на човешките права и на ценностите на демокрацията и медиите, свободата на медиите в България. Анализаторът Мохамед Халаф за заплахите за живота на семейството му и за конфликта в ивицата Газа, който беше прекратен, но едва ли задълго.